Най-вероятно сте разбрали, но ако не сте, на 35-ти започна LEGO Expo в Ринг Мол и ще продължи до 14.6. Всички заедно от български официален LEGO клуб LEGO напълнихме цели 8 заграждения с LEGO. Създадохме най-големия град от LEGO правен някога в България. На 35-ти миналата събота загражденията от градския дисплей бяха махнати и пускахме влакове. Тази събота отново, между 11 и 2, ще махнем загражденията на градския дисплей и ще пускаме влакове отново за тези, които са пропуснали. А ако искате да си говорим за Лего, знаете къде не намерите. Непосредствено до градския дисплей може да видите заграждение пълно с роботи или така наречените мекове, които са дело на един член от нашия клуб, който се е специализирал в това и ги прави перфектно. След това може да видите едно малко заграждение с касъл, което е дело отново на един от нашите членове. Сам е правил всичко. Зоологическата градина отново е дело само на един човек. А другите дисплеи, които може да разгледате, са техник, големи сетове, Ideas и Арт, който е аранжиран феноменално.